И здравейте хора! Добре дошли в новият ми клип. Намерих, намерих начин да играя старата Fortnite и искам да кача клип. Пробвал съм я и е доста трудно, защото няма много неща за билд. Трудно се едитва. И това го правя чрез Discord серверът на Нова. И тук малко да се намаля играта. Така, надявам се да ме чувате. Така, нека влизаме в игра. И ти дава всичките скинове за този сезон, които са с Edit Style. Така, влезнах в игра. Е, няма толкова много хора в една игра, ама забавно е. Има шанс да ви вкара в игра с около 60 човека. Аз съм правил максимум килове 2. Просто ми е трудно. И за да играете играта, трябва да си спрете антивирусната, ако имате, защото иначе ще ви изтрият самата игра директно. И ще всичко наново да теглите. Така, чест. А, малко бавно зареждат някои неща. И ще се пробвам да направя добра игра. С победа. Тук не мога да ви кажа колко е ужасно да билдя, като това е май сезон 7, мисля. Да, сезон 7 има Power Peak. Ето е тук. Power Peak. И иска да споделя това с вас. Като бих направил, ще почвам да качвам клипове на Fortnite отново. Уелинг Woods. Малко лагва. Трябва ми помпа. Само да ви кажа, че в тази игра синята помпа би около 300 живот. Така, чест.
Да видим дали има помпа. Емка. Аз мисля да дропна този, защото не ми трябва. О, лилав снайпер. Добре, помпа. Добре, мисля да оставя. Мисля да си оставя емката този път. И ако искате да си дам настройките в нормалната игра, ще си ги покажа, ако някой иска да ги използва. И се моля да вдигнем поне 100 сабскрайбъра или 1000. Надявам се, ако ме чувате, това наистина да се случи. Поне 500 сабскрайбъра искам да имам. Не, че аз по принцип си играя, прикачвам клипове за забава, но искам да съм и аз горе-долу известен. Не известен като някой от ние Бионсе, Мионсе, Тейлор Суифт тия. Искам да съм просто един с 1000 сабскрайбъра. Може да стане, само трябва да вярвам в това, че ще стане някога. Така има още 8 човека. Може някой да си каже от вас, че има 9 човека, но са 8 човека, защото аз съм един от тези 9 човека. И все още нямам ни един кил. Защо е толкова трудно да намери човек? М, Аз отивам към зоната. Тук Дъсти Дилът е разбит. Аз там не виждам да има някой. Ще трябва явно да мина през Дъсти Дилът. И не съм качвал на новият сезон, просто този сезон играх повече играта с приятели, не снимам, защото забравих, че имам въобще YouTube канал. Така че просто... А пък и вече зима. И знаете ли какво мисля да направя? Човек, човек. Ще правя поредица на Red Dead Redemption, когато имам време. Аз ще се пробвам да направя Victory Royale. И този тук да не ме убие. Тук няма как, не знам как да го направя да едитвам бързо.
Явно просто не мога. Защото може да едитвам бързо. И това помага доста на мен, защото аз съм свикнал да едитвам горе-долу бързо в нормалната игра. По-добър съм от първите ми видеа, на които играя Zero Build. Вече играя равно и като аренат. Знаете го. Нали, ранг. Много странно ми е сега. Само, че ако искате да имате като моите настройки, ще ви трябва мишка с още два бутона отстрани. И извинете, че се звуча така, просто съм болен тези дни. Не искам и да знам какво е станало там. И дали има още някой. Така, влизаме към частта на Polar Peak. Или зимната част. Значи, когато съберем много V-Bucks в нормалната Fortnite, да кажем, когато събера към, да кажем, около да имам поне 2800, може и да направя някакъв giveaway, където ще е гиф на скин за около 1200. Като ще направим къстъм, като ще се пробвам да направя къстъм игра. И някакъв му цели. Еми, мисля, че съм много зле на тази игра. Кам, благодаря, че гледахте. Хайде, чао.